Казвам се Цветелина Якимова. Стъжант съм в Санон Блясък в България. Избрах Санон Блясък, защото това е най-голямото медийно издателство в България. Защото по принцип медиите за мен са много интересна област. Защото ми беше любопитно маркетинга какво представлява на практика. В издателството се занимавам общо взето с много неща, с медиапланиране, с банери, поръчки, измислене на концепции. Общо взето с много от списанията съм се занимавала, да кажа вече с всичките. И е ужасно интересно. Научих, че PR не е единствената област, която ме интересува, че маркетинга е достатъчно интересна и перспективна област, в която определено смятам, че имам бъдеще. Чувствам се супер.